Здравейте, днеска започвам новият си състезателен дрон. Това са частите, които ще използвам. Рамката е Wind 5 Lite, която е от HGLRC. Това е най-новата им рамка, която току-що излезе. Flight контролерът F7 3D6S, също от HGLRC. Новият им модел, и това е ревизия на старото им ESC, което имаха 45 ампера 3D6S. Моторите KO Demon Seat 2208 1750 kW, Crosswire Nano RX. За VTX ще ползвам Rush Tiny Tank, понеже е доста лекичък, и за FPV камера ще слагам Foxeer Tootless 2 Starlight, която все още не е пристигнала, надявам се другата седмица да е тука. Това е общо взето, започвам.
Дронът е готов. Остава един тест. Дани да гледа и да се учи. Всичко изглежда наред. И от тук продължаваме в Betaflight конфигуратора. Така, закачвам дронът към Betaflight. В момента ние с най-новата версия Flight контролерът, затова ще го префлашна. Не че ще има някаква кой знае каква разлика, но таргетът ни е HGLRC F722. Влизаме в Defuel Mode. Казваме на Update Firmware. Търсим нашия таргет. Този най-новата е 4.2.3. Зареждаме фърмуера и флашваме. Така, готово е, един рестарт. Apply Custom Default. Предупреждавам, че трябва да калибрирам аксилометъра. Така, слагам го на равно място. Давам калибрация. Това е. Проверявам дали работи както трябва. Това е наред. Чуваме на следващото. На ларта едно ми е закачен ресивърът, затова се го оставям на него. На ларта 3 съм закачил VTX-ът. Затова го активираме. В случая TV Smart Audio, понеже съм с Rush, а те ползват този протокол. Друго нямам нищо допълнително закачено. Safe and Reboot. Така, запаметиме. Следващото. Configuration. D-Shot 600. Понеже съм с BL-Heli 32, активирам D-Shot Bidirectional. Също така имам на ESC-то Current Sensor, затова активирам и него. Тук се оставя на 14, понеже моторите ми са с толкова магнити. Магнетометър и барометър не ми трябва, защото ще го използвам само за рейс. Armic Angle, винаги се го правя на 180, да мога го арна, ако се закачи на някое дърво. Името използваме Crossfire, за това даваме на Serial Receiver. Избираме Crossfire. Активираме OSD-то, Air Mode и Dynamic Filter. Друго общо взето не използвам. Safe in Reboot. Така, проверявам се дали всичко се го е запаметило. Това не го е запаметило. Трябва да проверя да видя с коя версия е ESC-то. Може би за това не иска да го запомня, може да не е с най-новата, но така иначе ще трябва да проверя посоките на моторите. Ще вляза там. Power and Battery. Тук ще го калибрирам после. Failsafe е на дроп.
и тунинг. За сега ще променя единствено за RPM филтрите. Нова 250, тези са ми долу горе на другия 5-инчов рейс дрон и заради това се ги слагам за сега, по-късно ще, ако трябва ще ги променям. Сейф. Ресивърът, ще намеря дистанционното. Ще трябва малко да се поиграе с дистанционното, понеже го прехлашвах и него с най-новия фармуер. Ще трябва да го настроя тук. Каналите работят. Отивам на Modes. Нарм. Така. Другото, което използвам е Buzzer. Добавям и на него. Така. Следващото е Turtle Mode, който се води Flip Over After Crash. Така. И общо взето това е всичките режими, които използвам. Проверявам дали всичко работи както трябва. Всичко изглежда наред. Моторът им трябва да тествам да видя посоката на въртение. Без перки съм съответно. RPM филтрите работят без грешки. И абсолютно всички мотори в момента ми въртят на обратно. Затова ще ги ще им сменя посоката през BioHeli конфигуратора, но да довърша тук OSD волтажа. Craft name. Друго. Link quality за crosswire разложително. И се славам по принцип таймера. Това е сейф. Видеотрансмитера. Влизаме от тази препратка и се изтегляме нашия протокол, който ни е необходим. Случаят е с TBS Smart Audio 2.0. Записвам load from file. Ето е таблицата. Отвори. Готово е. Този VTX по принцип идва заводски с активирам pit mode, затова го махам и се слагам моите канали, които най-често летя на тях, който е R4. Така, VTX-ът единствено е с 25, 100, 200. И още една мощност има, която е
250. Сейф. Така, тук сме готови. Black Box. 1 кГц го оставям. Така, единствено ще вляза и ще пусна едни настройки, които са си от разработчиците. Така, аз използвам тези копии. Paste, Enter, Save, Restart. Така. И се сетих защо не ми сейфа current сензора, защото трябваше да дам на... Само да погледна по схемата. R6, но WART6 ми е... Не съм задал, че ще се използва. Save and Reboot. Така, отивам на Configuration. Сега си го активираме и би трябвало да го запомня. Така... Да, готово е, като... Тук също ще трябва те първа да настройвам правилната скала. Така, от тук излизаме за сега. Трябва да вляза в BioHeli конфигуратора. Така. Нова версия. По-късно ще е дръпна и нея. Към 9 ми е реално. Батерията трябва да е включена. Re-setup. Окей. 32.7 с последната. Първото ESC. Трябва да обърна всички. Обръщам първото. Записвам. Ще изляза. Така, ще вляза много през Betaflight конфигураторът. Един рестарт. Така, отиваме на Motors. Вече всички мотори въртят в правилната посока. И общо взето това е. Единствено трябва да се настрои да отчита правилните волтажи и амперажи. Но трябва да покарам, за да стане това. Това е от мене. Чао!